метър и половина до четвъртата стълба, когато не е имало ток, сега вече направихме една система, изпомпа, спира, изпомпа, спира. Автоматично. Поне сега е лесно, има релета, има всичко, има ли ток, има всичко. Но искам да кажа сутринта какво чух по радиото, което много ми харесва. Оплакват се някой, изведнъж журналистката говори с един и той казва, някога, нали, бащите му, дядовците му казва така. Дебел стане, дебел комат, нали, това е народна поговорка. А сега вика на дебелия сняг му казват без. Много ми харесва. Значи на дебелия сняг сега бедствие. Живял съм в Добруджа, където бях 5 години учител. Или 6. Там някъде. И ще ви кажа, че това село го затрупаха, беше в абсолютната равнина. Когато го затрупваше, ония сняг, поне 2-3 зими е било толкова, по метър и половина-два, чисто и просто хората си се радваха и си правиха едни пътеки до къде? До комшията, до пътя и от пътя до кръчмата. И всички бяха заледени. Хазайката имаше всичко, вика, чували, защо тук дърва си имаме. На свещи си пали мили газени лампи. Беше прекрасно, чудесно и, така да се каже, много по-естествено. Сега хората, ама от тези останали 48 часа и викам, ние те ги снабдяваме с хранителни припаси. Ами, това съзнание идва не за да се запасяваме толкова много, а за да може да се очовечаваме. Значи всички изпитания, които духа ни дава, това е за очовечаване, защото още не сме се очовечили. И аз казвам го пак. Трябва ни човещина. Винаги навсякъде номер едно. Човещината само е стъпалото към любовта. Дори не е към мъдростта да се учи. Като каза за партийните, и наскоро гледах едно видео, как един човек от една корпорация, на който му писнал само той да прави партийки и да чисти снега, и ги прави така, нали, и спиралки от тук и там, които не водят на никъде. И гледаш хората, нали, как тръгват най-различни варианти. Някои тръгват директно през снега, той е напред, той е съвсем малко. Обаче някои жени с пазарски печати и само върви през спиралката, като ги веднъж не знае къде. Блока просто. Ето, това е голям и хубаво. Точно хора ще му бих. Много ми хареса. Така. Давахме старта. Сега малко в организацията на нещата. За тази вечер Мони, Симеон, Стефан ръцете колко с въздух, гърдите нагоре, дамите нога, парите тя и малко по-така. Коляно сега е ляво, ляво, свива и сбутва, свива и сбутва. Усещам възглавича на долу кръстите, тежестта отива вляво и връща. Ръцете дишат, може да ги движите нещо тяло, нагоре, колко ви изкизе. Ей, десния. Коляно. Вижте, това движение се казва петкита. Оп, комбинира. Оп. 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 Супер. Комбинираме. Ляво, дясно, ляво, дясно. Макар че загрявка не трябва да танцувате, все едно танцувате. Много добре. Въпреки че не ви виждам, сигурно е добре. Гледайте ли какво се да ви разкажа за огледалото и танца?
сега леко хаш. Това се казва movimiento la cintura. Говорите ли с вас? Movimiento la cintura. Мандато. Леко. Можете ли? Кръст. Така е кръст. Леко, леко. Снимавайте. Уикенда ще влезе. Снимавайте. Леко. Аз снимам снимки, ама той е видео. Добре. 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 Сега ръцете вижте отдолу, нагоре покрай тялото, минава лявата, минава и дясната. И надолу. Задавите, вижте, ханша и китите го. Още веднъж. Нагоре. Идеята тук е да се обърне косата. Вижте, показвам. Да ви разхвърля от тук, я придобитваме от другата страна и вътрешно да ти готова. Окей? На другата страна. Пап. Може леко да слезете надолу и нагоре. Надолу. А сега си представя малко от катана и леко се обръща, гледате я. Каша, обръща по другата страна и там горе. Добре, супер. Събираме краката. Събираме. И леко кръста. Вляво, напред, дясно, назад. Вляво, напред, дясно, назад. Ляво, напред, дясно, назад, ляво, напред, бавно, вътре. Бавно. Това е много ключов тази движение. Много обратно сега. С усмица мога да смена. Добре се да бъде посока. Сега мога да го станцуват. Сега бабо, обратно. Тръгваме назад. Движението си върви, не мисля за краката. Става ли нещо? Не. Добре. Сега обратно. И тръгваме напред. Напред. Разни върва напред. Трябва да бъдете ми покажа това движение, къде се използваш. Отивате на дискотека, въпреки че няма дискотека. Преди отида на дискотека, танците там, аз ставам, и едно, и почва да танцува. А сега вече вие знаете това движение. Ставате и още тръгвате на танцика. Ако видите някой да ходи на дискотека и да влиза с това движение дансинга, е бил много пример. Давайте напред. Отпускаме леко ръцете, отворете краката. Сега леко рамената са топляне. Двете ramена, гърдите остават напред, ръцете дишат. Аз изтъпвам с краката, за да не ми изтиват, а с ръската стъпвайте си вие. Сега и обратно. Ако може движение, по-тежко. Не трябва да има карата. Първо може да почне. Сега,
глава. Страни. Раз. Два. Нагоре и надолу. Много да си дишате и издишате. Ако не си дишате и издишате. Страни. Да въртаме. Дай натам. Още малко, давай. Още малко. Айде, Данка. Айде. Айде, като тръгнеш, давай много газ и не спирай. Абе, не спирай. Да се въртат губи. Да се въртат главата и да се въртат. Айде, спомна. Тя ще излезе. Ние знаеш ли къде живеем? Там под кмета. А тук се оставате колата. Тук оставаме колата. Защото не може да ходи на работа. Тя си забравила телефона, аз ще хода да й го търся. И ако не може да го хванат, това го убива, просто го изяжда. Има и такива, но те са направени изкуствено от човек. Значи специално, не от обича. Значи истинското куче аз съм видял, особено в тия северните кучета, лайката или хъските, или не знам как, комикото бях, те бяха улични стотици. Веднъж отивам на риболов, така по тая река, където минава през Усогорска. Имаме на колко, може би на километър 20 извън селището, полека, пътицата, то беше топло лятото. По едно време видях, седнах там на един кълър, значи близо до мен около 100 метра, то гора, така и тук на поляни, се събраха 300 кучета, ама най-малко, стотици. Викам, сигурно има кучичка конференция, нещо, конгрес. Значи бяха излезли от цялото селище кучетата. Чулки там кучетата рядко са на някой. Руските ловци си имат куче, което си го гледат. И ние имахме едно, което си спеше в нашия апартамент. То е улично, но се привърза и понеже Жаев беше много страхлива, стаха да до детската градина от кучета, от така, той я води. Води я и в 5 часа отиде я взима. Нямате си представа какво куче. Сутрин идва, 8 часа, седи, пускаме го и спи на едно чарже, пред нашия апартамент, бяхме на третия етаж. Виж там, като му отворят отдолу. Така си, иначе си излиза и му хралекме го, но той има за ядене много ги хранят, защото много задосвални, много такива столове и те кучетата не са гладни лежат. Но кучето, дори да не ти е познато, ако нещо закъсаш, има интуиция да те спаси в гората. И тия кучета отиват и те завеждат. Един ми каза, ловец се уснах. Пък комчените там. Много интересни спомени има. Разбира се, те, вика, ние не се закучиме там, имаме само една плъчица е такава. Дървени къщи. Ако вика, плъчката е изправена така на вратата външната е толкова, 50 см плъчки е подпена, значи нямаме в къщи и не могат да те чуят дори и да викаш. Някъде далече съм отишъл. Паче ако плъчката е легнала така и отвориш и голяма вътре, като викнеш ще те чуе в периметър, то се чува там на половин 1 километр. Нали? Но ще валя, да. Ще дойде. Това е. Това е просто знак, казвам. Аз бях учил 100 думи от коми езика, които са кратки, понеже там като пише студения въздух. Пон, примерно, е куче. Пон на комски език е куче. Виж, как? А сон е слънце. Джак е гора. Така. И, да. Там като бях, това ми направи впечатление, че един ловец ми каза, излиза, вика, вече 1 часа, там 3 часа е тъмно. 11 часа се съмва, 3 часа вече е тъмно. Почти целият ден и лампите не се гасят, всичко е, защото деня е съвсем къс. А отвъд полярния кръг си е направо март. И това е зимата, става въпрос. А иначе белите нощи, като почват юни-юли, там тия па се свет, денонощ. И той казва, аз си взем пушката, а кучето ми заключих вътре.
Викам, няма да идва с мен и за нас за глухар. Да, викам, на половина 1 километър няма. Вика, от къща, той вместе всичко. И вика, знам, глухарите точно какво правят. Вика, като почва да се смачава, долу вика е снега, те намират къде снега е навалял и е лох. И както седи, вика, горе на бора, изведнъж свива крила, пуска се и се забива долу в пряспата и отгоре снега го покрива. И спи на топ. Сутринта почва да излитат оттам. И аз сега искам да видя къде са. Къде? Вика, глухарите ги гледам отдалече, ама те вика цялата. Пошли ли трябва отдалече да ги видиш? И виждам как топ и се набожда прика в преспата. И като отида, като викне или като топна до тях, трябва да го настъпиш и до него да стъпиш, за да излети. И като излети, вика, заследаме един това, стига да ми се прибия. Излиза вика за глухарите. Обаче какво става? Отдалечих се на 1 километър. И почва на северната Велица, има Велица до минус 25, даже минус 30 градуса е много. Под минус 30-35 градуса е абсолютна тишина. Въздуха не трепка на милиметър. Виждал съм на топлоцентралата на град Междуреченск, как белият дим, който излиза от това, че топли, от комина, излиза на 1 километър нагоре, 1000 метра, без да шарне вляво или вдясно, не се разсейва. Като стойка дим. Ама абсолютно. И съм седал така да го гледам много време. Обаче минус 35, минус 40 градуса вече. Въздуха, просто и самия въздух е замръзнал. И той казва, и после една вилга, една виелица. Гледам топло, нали? Аз затова и не взема кучето, защото излизам. Кучето, защото вика, веднага като усетих глухарите отдалече, то се юрва, нали, под дървото и ще ги изплаши. Аз затова го заключих, за да аз да си ги открия и да ги гледам. И вика, почва една виелица, толкова гъста, искам да се прибера, искам да тръгна обратно, няма. И почвам да се въртя с ски или с снегоходки, не знам, в кръг. Въртя се, полуся, мисля, не може, защото това са стари шамански методи, като си затвориш очите и се въртиш, в твоята посока, където си минал, става червена дишка. Открехвам и магически работи. Значи, идваш от тук. Ти работи, ама що ме слушат? Говоря глупост. Аз си измислям, а вие ми слушате, нали? Приятно е. От тук си дошъл. Няма начин да не оставиш следа, защото ти си разумна. Къде оставаш? Това става. Това не е въздух. Тая следа обаче, от тебе поне скоро си минал и си огнено същество, става червеникаво-розова. Значи, ако минава някой кола, различните хора остават пак такива следи. Те са леки, значи по-светли, по-тъмни, това зависи от съзнанието и от други работи. Не е от физиката, дето учените веднага ще кажат, абе, Георги, колко градуса е следата, бе? Колко градуса трябва да имаш да оставиш тази черна, жълта, не знам, пембяна. Глупост. Нека си мисля учените. Аз съм учен, обаче от друго поколение. И той почва да се върти, защото го знае. Значи, такива истории съм чул от местните ловци. Цяла книга има, която да загуби. Казваше се "Стъмни дълници" и там ми бяха разказите и новелите от хора. Не, давах я на един и той не ми е върна, толкова дебела, на ръкопис. На моя главен редактор, с който бяхме в Поле. Защото той искаше нещо да пише книга, снимки му дал 300 бройки оттам, от тайгата, както и да. После да се въртиш надясно, добре да се въртиш наляво, докато видиш червената нишка. И почваш вече, посоката е тая. Хващаш посоката и гледаш да не се объркаш и от време на време на 10 метра или на 20 крачки си покажеш. Вика нищо. Вика празно. Тъм. И вика, аз как съм се въртял, значи вика час, 2, 3, велицата не спира. И съм паднал уморен. Значи какво е? Важното е да не паднеш. Значи човек ми каза, 3 дена пътувам, 3 денонощия пътувам в тайгата, спя прав и вървя с кита. И кучето до мене. Щом падна, кучето ме хапе и ме тегли и ме буди. Вика, докато не... Вика, и силно ме хапе, вика, и ближи ме по лицето, докато вика не живни и не се изправя. И пак. И за какво? Да дойде да купи в Косогорски или в Междурече от магазина олио, което е рафинирано и разни глупости. Такива цивилизовани. И аз викам, абе, вашия шарлан, той е чист, такъв и видише много, като го запържиш, иначе така по студене, прекрасен, аз от него си взима.
Викам, вие имате по-хубави работи, бе, кой сте си? Що идваш до тук, бе, да купиш от нашите работи, да ги плащат от България? Така. И, разбира се, консерт. И той казва, паднал съм. И казва, както съм паднал, диалицата ме затупа моментално, защото ти заспиваш бялата стъпа. Кучето разбира, че стопанина на моето време. Чупи стъклото и вика, по едно време усещам, ближеме, хапеме, аз се събуждам, изправям се и то ме заведе обратно, защото той има вече толусе. Тая следа, кучето върви по тази следа, дори да не си знае следите и дори да не души. Значи, следата, която той е оставило, самото куче, си я познава. Затова кучетата се ориентират, че животните се ориентират, ама мъгла, дъжд, някак ти викаш, бе, как лисицата, как зайка ще се ориентира? Защото има този човека го е загубил. Така. И вика, прибирам се аз с кучето, по едно време, а той нямаше уши. Вика, усещам, как не се усещам, ушите му замръзна. И вика, оттам на другия ден ми го отнесах. По половин ухо, гангрена. Той стина. Вика, аз чакам. Що веднага не отиде? А в селището има поликлиника, има болници и така нататък. И аз понеже го попитах, смело го питам, като видя някакви така достатъци, те всички достатъци там знаеха български. Много добре го говорим, защото българската общност е голяма и особено не можеш шопите да ги накараш една руска дума, а началниците, те са дублирано на каквото имаш. Значи, на горското предприятие всички началници бяха руснаци и българи. Обаче работници, тук там има някой руснак работник, който е като на заточение там, а българите са се отишли да работят. Обаче те българите, ние сме много твърд народ и тия особено се качи, трактористи. Не, една дума на руски и тия в крайна сметка руснаците, понеже те малко общо, така 5-600 човека, българите са 10 000, те се научат на български, защото он си мълчи. Ма как казва му нещо? Не ме интересува, не те разбира. Научил, не понимай. Не те понимаю, не те понимаю, и он ще. И почаката, значи вкараха няколко български думи в дърводобива, защото аз не знаех, че шикла, това е тънките клони, които се излезват, то става само събота. Шиклата е от Габровския Балкан дума, която официално я пишат вече в руските лесосовхози. Шикла, да, шиклата с една дума, защото те и казват тънките клонки, зелески и така нататък, нали, много на руски, да. И някои български думи ги възприеха, започваме там. Викаха така на един чак, на един от камионите на мазовете му викат прасе, нашите му викат дай да смениме прасето, да. Че му викат прасе, после разбраха какво е прасе, че е свиня. Защото на тях прасе си е свиня и така си е остава. Да такива работи. Истории много и мога да знаете да ви омайвам душите. И много съм преживял. Не каза, ти като си отишъл и кучетата там. Кучетата се чудих. Да, чудех се за какво са. И аз не знаех за какво са се събрали. Бях излезли от селото. Но съм видял котките на земетресението на 4 март, който стана в 9 часа и 25 минути. Свищовското го водят, а то от планината Вранча, 4 март 1977 година бях добър. 5 часа след обед тръгвам с моите кола от това село, къде съм даскал до съседното при един приятел на гости. Оня ми се обажда, вика, по училищния телефон, вика, ела, до вечера аз ще направя, той имаше такива доктарски способности, тук ще гледаме телевизия да се види. Селото на 10 км на година. И аз тръгвам, ама съм качил още 2 дани да отидем там на гости. И по едно време котките напускаха селото масово по 2, по 3, по 5 самостоятелно и отиват в полето. И една от дамите вика, това е вече котешко събрание. Викам, не е събрание, направо си е конференция или конгрес. Викам, аз им казвах, че съм виждал в кони, викам, кучетата. Обаче това са котки, викам, как се събират? Кучето се събира на глутница. Всички котки опразниха 3 часа преди земетресението село. А ние в съседното село, аз сега съм седнал зад мене един такъв шкаф и отгоре имаше такъв голям аквариум с рибки. Точно зад мен. Също от тази страна гардероба, тук масата. И он точно слага чиниите така. И аз гледам,
Ама он е направил една картофена супа много хубава и се облизвам, а съм гладен. И извади един селски хляб такъв бял и го нарязах дама. И аз викам, и по едно време чувам бучене. И аз, викам, танкове минава, бе. Точно като танкове. И аз нали съм ясал във военно поделение, знам. Викам, чакай да излезе. Мерах ме там, къде не съм виждал танк, нищо не съм виждал. Там толкова години в Добруши, аз отивам до Плазовец и гледам на пътя. Обучението е 1-2 минути пада. Викам, тук минават много тежки машини, а къде си? И пак сяда, и в следващия момент, изведнъж, като каза, така. Они изкочиха, а поне стълбите наредени камени стъпала, а не са бетонни, и камъните са опрени в къщата, по една пена така се голява. Другите изкочиха и избягаха, а аз виждам, седя вътре, гардероба се отвори, зад мене аквариума падна на стола, аз вече се изправих. И отгоре, такива парчета мазилка по масата. Не ме чак толкова страх от тия неща. И викам, леле, отиде яде. Но то право в панис. Заради това ме беше яд. Продължи 22 секунди, после казах. За 22 секунди отвънка, като излизам, така те прави дърветата, имаше пълнолуние. Магарето прескочи оградата. Значи, вратата му се отвори там, къде е на шушарата, като се засили, ограда може би метър и половина, значи като състезателен кон да прескочи. Кокошките, като седяха, полудени, изхвъркнаха от курника и насам-натам, значи дърветата така, вибираха и треперят. И аз се знах долу, а хазайката, имаше 2 деца и са децата, боси и в градината. То беше мартовско време стоя. Спре. И аз викам, чая да влезе вътре. Не влизай, ще падне. Да падне, че да изнеса на децата обувките. Влезнах и им взема по едно яки отвънка, па ще сливи гай. Нито един комин не остана. Страхите падаха. Обаче така, по-големи работи са станали другаде, но и там не беше никак малко, защото все пак това Добруджа и беше близо. Така, ако се гледа по права линия, до Румъния не е далече и до Свищов. Но в Свищов една част от църквата, която е правил Колю Фичито, е паднал. В Свищов най-интересно, че един приятел там беше нощни занимания в икономическия учи. И вика, ако щеш, вярвай, казва, ама така се смях от сърце на това. Вика, знаеш ли, хотел Дунав е по средата на това. И вика, когато става земетресението, изтичвам навънка, гледам колата, искам да се кача да избягам, а колата на паркинга. Обаче те палят колите и тръгват. И вика, изведнъж от хотел изкачат две чисто голи момиченца, ония били в банята да се къпят, чисто. То студено, 4 март. И аз вика, отворих вратата и качих при мен от колата на задната седалка. И вика, колата вика не иска да запали. Аз, защото той уплашен, бързо върти и какво става? И вика, пред мен е хотел. Хотела вика, изведнъж се наклони като кулата в Пиза, ама не Пиза, той каза, като кулата в Пиза. Леле, като почах да се смея от нас. И аз той плаче и вика, ти знаеш, че една колона като падна долу в ресторанта, както тук колата падна, вики, затиса 2 души. А той вижда това през витрините, е така отвънка, защото колата му спряна срещу витрината. И човека плаче, знаеш колко трагично. Обаче като каза това, на мене ми стана смешно и почвам да се смея. Какво смешно е? Викам, Васка, нищо, ама кулата е в Пиза, а ти служи там да една друга буква, пък ако кажеш така на някой, викам, на някоя циганка или на някоя румънка, викам, ще те разбере по-друго яко. А той не знае. Това беше Свищовското земетресение на 4 март 1977 година в 21 часа и 23 минути. И реката как тресе и бях сама в реката. Силно беше. Тук вече ще ме намерят. Но котките беше на мисълта, че котките го напуснаха 3 часа по-рано от цялото село, хилядите и отидоха в полето. А пък аз живееме с един приятел в Кушия, стена до стена, нали? И съм си легнал вече, жената беше бременна. Като пошла на секвата, викам, Иван, ти викам си е докарал мал некой гадже, викам и сега къщата така се после като мога да става, да. Ама това ще ми викам, че става за вътресе, айде... И в София се усетя.
Аз се обадих на баща ми пробе, вика, те са в къща. И тогава новата къща не беше направена с стаята. И в стаята къща вика така. Вейте играе. Стояхме на висок етаж и помня как хващаха телевизори, това Да, комити да. на божури, ние тещим надолу, докато бях малка, но го помня. Аз съм 4 марта. Си дала много по-малко. 77 година. Ти да си бяха 6 години помня, бяхме на рожден ден в четката, в Пловдив, Това го помня. Точно 82 имаше някаква пак. Пана Славко ми Това вече беше по-голямо. Не беше по-голямо. по-голямо. Те се качваха нагоре, лъвичкаха, тук, ако искате си, те помните. Тогава няма какво само да гледат. Нали? Но това е направено като атракция сега, в крайна сметка, честно казвам. Това е силата на гърците. Това са Шоу е историята те го описват. И се представят за тях. цялата история. Добре, сега да изпеем с песен. Почнахме с песен да завършим. Такова песен. Гори, моя звезда. Гори, моя звезда, звезда любов, звездица клетва, завеса ти, звезда заветна, звезда живот. За мен си ти, звезда заветна, звезда живот, звезда съдба, звезда любов, звезда вълшебна, звезда една. Ти светиш вечно, неизменно, в търсещата ми душа. Животът мой ти озари, с чистата си светлина. Угасна над моя мир, гори сияй, моя звезда. Угасна над моя мир, гори сияй, моя Ай се отзам добре. Това е един много стар руски романс, който ме люби, разбира се, на руски. Он е един бургар, сега на български. И трябва да съм го направил. Леко съм го осъвременил. И вижте как излиза точен, абсолютно. Нашата звезда, която нашия виж, нашата същност, това е Бог, разбира се. И така нататък всичко, което гори, светини, води и всичко си е наред. Дори угаснали, ние не угасваме. Защо? Защото звездата не угасва. Тя гори и сияе. Много хубав текст. Оня, който го е писал преди 200-300 години, това е много старост. Той не е знал за какво става въпрос. Чисто и просто му е продиктуван и той го е написал. Руският текст е малко по-зелен. Там има в измъчената ми душа, нали, и така нататък, но звездата си остава горе. Те е само за
Не е за земната любов, а за космична. Така както беше с нощи песента на руски звучеше едно, но на български съвсем различно. Една и съща песен. Тази среща духа направи така, че да усетим любовта, различните проявления, да изпитаме самите ние, да научим някакви неща, различните отношения, които сме тук на земята. И в крайна сметка това, което е вечното и неизменното, което е, може би, истинската любов, което е непостижима, така иначе. Тя е някъде там и на тази се стремим. Понеже каза любов, ще споделя нещо вчера в Библейката. Да, видях пътя или от любовта. И посланието беше: ето вие сте звездите и точката за спиране ви е тук. Любовта. Насочили сте се всички, само че едните по един път, другите по другия. Обаче горе на върха се срещали, нали? Да, всички се срещаме горе на върха. Датата уточнена. Може би и мястото. Къде е най-вече около както дадохме, защото ние сме минали всички. Ние се режим и след жертвата е четвъртата степен на, така може да кажете, на съчогледната пита, но тия, които са в периферията, доста ще почва да мъркат, като го видят, защото ще знаят къде са. Така че капитана е качил половината, първата част, казах, че и втората за как качва, нека се знае което вие видяхте, две чисто нови неща. В смисъл, те са ясни, но просто дават се някъде, може би, от известни учители или духовни наставници, но аз нито съм чул, нито съм видял се да точно по този начин. Простичко, леко и, така да се каже, най-общо достъпно. И всеки един може да го дойде. Но това време аз понеже исках разрешение, че не ми дава, докато не му дойде време. Просто не ми дава. Нито да говоря, нито да предавам. Но вече вие сте заслужили всичките, които го видяхте тук на яве и го видяхте участници. Това вече беше вашия бонус, защото и ни то. Значи се събрахме всички. Останалите, които се отказаха, да се отказват тяхна сметка. Добре, до нови срещи не сме се разделяли никога и няма да се разделим. Така, чудим защо, защото те имат такова усещане, че всеки, ама не сме се виждали една година, виждаме се, че сме се разделили преди един час. Продължаваме и някакъв прекъснат разговор. А другите, бие си където, някакви тръгнат да заминават за чужбина. И аз се чудя защо се тръща в толкова, защото ви каза Бог, край, учили сме те свършат. Да. Аз се за тази малката незнатинка дъщеря и се разделям, като бяхме на Червената църква до Петощица. Бяхме там 10 човека след това. Прегръщам и нея, за да си вземем виждане. Но защо всички се разделят? Да, това беше Ние разделяме се. Това е новата нас. Направо им е чудно и понеже се чувства много и това не е адекватни наши текстове, тия нормално ли са? Значи няма да тя често това си, който да не се запитва да сме нормално. И в крайна сметка лично моя внук, когато ми подава да гледа се най-грача. Бойчо, ти си бебе, да ти си бебе, да не мислите. Значи ние сме беласни. Той 5-6 годишен, ние сме бебе за него. Ние не сме беласни. С нашето съзнание. То къде преценява? То ни клишатка веднага. Не знае за какво става въпрос. Така че не може да ги излъжим и най-доброто с тях наистина. Меко, финно нещо с любов
и истината, поднесена по специален начин. Запрена на друг начин. Толкова, ако го излъжи, то не, то просто веднага да говори. А път за насилие да не говорим. За насилие, защото веднага е един вътрешен протест има и това противопоставяне, то става все по-лошо и по-лошо и по-лошо. Или пък става точно обратно, почва да приема всичко, вика, аз съм много лош, аз съм много некъде, вика 2 по 2 не знам. И почва и губи самочувствие и кай. И трябва да се измъкне от тази се. Много се говори, че е добро, средство, много прекрасно, за да може да... Иначе от тогава започва да губи вяра. Не, че после няма да се възстанови. Ще се възстанови както ябълка, защото това е едно младо съзнание. Нали? Няма да се възстанови един възрастен човек, го нагубиш, ако е със старо съзнание, когато му го наговориш 1 милион раза, той почва да си ги мисли и си заминава от това. Младото съзнание, както живата същност, като меда се възстановява. Старото съзнание е захар. То е в смисъл захар, вече е нещо, което не одушевено. И заради това златната сфера, като я слагам на човек със старо съзнание, а може и то човек да е на 25 години, на 30, но той е със старо съзнание. А може човек да е на 90 години, той непрекъснато си сменя съзнанието му, е младо, хубаво и всичко си е наред. Баща ми беше така. И аз съм щастлив, че вземе ми баща. Си отида на 80 няколко години. Нямаше съзнание толкова на човек над 30 години. Точно на 25-30 години. Това му беше съзнанието цял живот. Изключително съзнание. И ми беше плин. А другите почват. Влизам в един магазин, сега си бях второ тегъл. И един набор. И аз влизам и той отива да си купува нещо, аз влизам в магазина. Нещо не знам какво. Тя ще взема. И това е проблем. Георги, не те виждам тук, къде се губиш? Остарехме, побелехме, викат тия болести, знаеш, тия доктори, тия власти колко взимат пари, те се нагушат. А той цял живот само викал да взима. И като поча да ги убива. И го гледам, той се привил, той е приключил курса. Защо? Защото мисли, че е приключил. Остарял, деца, внуци, край, заминал, вика от магазина, от тях до магазина на 100 метра. Вика, само идвам, пия по една шепа лекарства, те били скъпи, пенсията малка, а не си знае парите и дъщеря му каква е. Каква мислите, че е един от най-големите хубави професии по край граница? Митничар. Защото лично от нашата махала има 10 митничари по границата, въздушни митничари, защото са на летищите. И един ми каза, че имаше време, когато аз, ако се приберех след смяна по-малко от 10 000 лева, аз не смятах, че съм ходил на смяна 24. По-малко от 10 000 лева. Или евро, или тогава, не знам какви пари. Това беше много давно. Така си, добре свършвам. Последно, което така ми иска да кажа, сутринта гледах хората от другата група, де се тръгваха, като се едно се намнил или не знам какво, нали. Няма ток, няма условия, студено, тъмно, и такива битови неща, които, нали, обикновеният човек му прави впечатление и той бързо гледа да се изнесе. И от друга страна, ние дето не може да се разделим. И топло ни е, уютно ни е, добре си, очите светят, всичко е добре. Да. Вълчи вой биелици, ама тъмно. Тревалото всичко си е прекрасно и всичко си е на място. Казвам, че наистина съзнанието е важно, а не в крайна сметка толкова средата. Средата е важна, дето Любов говореше. Каква среда ще бъде дадена на човек, но в крайна сметка тази среда не е самия създател. Особено хора като нас, които когато се обединят, стават различни. Тя го каза по друг начин, аз ви казвам какво. Нашето отношение към нещата прави нещо. Тя каза нещо заострено внимание, нали, насоченост на вниманието. Къде е насочено вниманието, там е не. Това е другата форма. Но нашето отношение към нещата прави неща. Не точно внимание. Ние може да внимаваме, обаче аз мога да може да си пие кафе, обаче имам отрицателно чувство към мен. Значи става кофта. По-добре нашето отношение. Значи нашето отношение на доброжелателност, на мир, на хармония, на любов. Това е личното.
ювелирно, това ги вълшебно, прави ги прекрасно. Затова тая формула по-обичам, отколкото нашето внимание, което е насочено на там, не и там, ние не. И ние си я губим, ама може и да печели. Да, благодаря ви от сърце. И най-напред на Всевишния, разбира се, защото ни е събрал и не бива да го забравяме нито за миг и за момент. Сега бях отвънка и гледам на колата сняг на пеното стъкло да го изчистя. И отгоре почето мира си снеженка. И аз викам, моето момчета ти нещо. Ми дай ли господаря, аз исках така да ми обърнеш внимание. Заради това те поръсих. Викам, това е друг въпрос. Правилно. Така. И той се връзва вече последния сняг, радва се. Да. Не само това конче. Иначе цялото да бъде пълно тихо това конче играе в главата ми точно. И само той изпусна стега. Аз какво му направих така за леко. Така, нещо имате ли идея да направим заедно за финал или? Хубаво е да направим, за да остане формулата на любовта. Това не И да кажем, че обичаме. Формулата на обичта. Формулата на обичта. Обичаме ближните си, обичаме враговете си, обичаме. Минаваш си спокойно, аз